И здравейте, хора! Аз съм Иво от Friend Band. С мене снима Алекс Мишима. Той още няма акаунт, но ако има акаунт, ще добавя в... Имам акаунт, само... Ако има... Добре. Потъв го. Имам акаунт. Ако си направи канал, ще го кача. Добре, Потъв Голд. Това какво е, Алекс? Честно ти кажа, не знам. Ми значи, ще строим Голд само. Голд Руди. А това е тъпо. Ми тогава, каква ти е идеята на Потъв Голд? Ето това. И сега ще проверя какво означава тук. Не, стена правя от Голд. Не бе, стига за малко. Добре. Искам да видя в Google преводача какво означава. Преводач. Добре, айде бързо, че имаме 5 минути. Гърне. Гърне. Гърне с гол. А, или златно гърне. Не, потъв. Не, такова, знаеш ли какво? Като на леприконите. О, да, наистина. Бре, аз почвам с подът. Аз правя гърнето. Направих подът. Аз се вземам с гърнето. Аз гърнето. Сериозно ли гърнето ще е от такова? Да. Абе, той... Е, добре, айде. Нали каза, че не е че е гърне с злато, не от злато. Да, не. Аз мисля, че е с злато. Че е от злато, но добре. Не, с злато гърне. Аз ще направя някаква дъга. Оранжево, пурпурно, светло-синьо, жълто, зелено, да зна... розово, синьо. Да знаете, и сега го видим каква гълзотия ще се получи. Да знаете, в коментарите ще качим, ще напишеме имена, каналите на наши приятели, с които сме снимали. Ако искате ги сабскрайбнете, те са много добри геймъри. Не са толкова добри, колкото знака, но стават. Или пък DDD Shadow Hex. Shadow Hex не е хексинен. Моля те, Shadow Hex, не гледай това видео. Бе, не, наистина, той може да ни го лайкне видеото. Което не е чак толкова страшно, но... Предпочитам да имаме само лайкове. 4 минути! Какво е това нещо? Ние снимаме от 3 минути. От 4 минути остават от това нещо. Добре, 10 минути някъде ще е този клип. И когато волтваме, тогава ще спра на пауза видеото и после ще го и после пак ще стартнеме. А ние ще волтваме ли? Да, ще волтваме и на всички супер пулп, разбира се. А, този волт. Не бе, не го спирай видеото. Ще го спирам. Искам само накрая да видим кой ще бие. Ние или някой със сега ти голямата грозотия. Някой реши се, който ще бъде по-добре от нашия бие. Аз сега правя дъга. Иво, покажи им дъгата ми. Добре, дъгата... Това дъга ли е изобщо? Да, още не е готова. Грозна дъга е това, нали знаеш? Ти си грозен. Не благодаря. И ти? Дъгата ти значи е красива. Това ли искаш да кажеш? Да, защото е красива, а твоята е грозна. Ми... Аз за разлика от тебе поне мога да направя една дъга. Да бе, да. Ми да, мога. Поне потърси в интернет цветовете на дъгата, ако не можеш да ги намериш. Айде са голяма работа. Ми голяма работа е. Бъркаш цветовете на дъгата. Много ми пука, нали е дъга. Можеш да направим God Storage от Clash? Чак по. Алекс, help me.
Help me, Алекс. Алекс, help me. Аз си правя дъгата. Дъгата по-важна ли от гарнето? Но ми все да. Пак темата е, е гарне с злато. А не, а не дъга, която ами сочи на към гарне с злато. Ами това прилича на гарне, по-скоро купа с гной. Ми сори, ама гарнето на това прилича. Ама нали помниш ония, ония банан, дед го беше построил, колко зле изглеждаше? А, да. А, да, моя приличаше все пак, моя все пак не, не беше най-красивия, моя приличаше на... На банан. Мой беше бананов меч, на Алекс му беше викингски кораб от банани. Това беше най-идиотското нещо. Да, най-идиотското нещо беше банановия меч. Наистина. Не беше банановият меч, а викингския кораб от банани. Но, от злато бе, от злато, ти си банан. Добре, от злато, ама темата ни беше банан. Айде сега. Не, няма да ми стигне времето. Ужас. На мен пък все едно ще ми стигне. Ми, всъщност ми, всъщност ми стигна времето. Само ако успея и дръжка да направя, ще бъде голям късмет. Не, няма да правя дръжка, понеже ще ми свър... Не, ще, ще направя една дръжка, за да си личи, че е гарне. Не, няма да ми се получи на време дръжката. Не! Не, не се сразу, Алекс! Сега няма да успеем с едно блокче, примерно. А успяхме, успяхме, на косъм беше! На косъм беше! Какво е това нещо? Ще спъра на пауза. Това беше твърде красиво и малко се засрамих. Спираме на пауза. Добре, здравейте отново, хора. Ние сме на трето място. Победителят е този, който видяхте вече. Че на второ място никой не помня кой беше, но не сте го видяли. И добре, това ще, бъде клипа за този час. Може... Ито виждане от нас. Само не забравяйте да сабскрайбнете видеото, ако ви хареса. Са и сабскрайбнете акаунт. И да се абонирате за каналът ни. Абонирайте. Абонирайте се за нашите приятели. Добре. Чао!